Дългите и извити мигли от векове са символ на женската красота. Завитите черни клепки има много стихове и песни, а еталонът за моминска привлекателност е същият и до днес. Само че съвременните жени са значително улеснени от така наречените изкуствени мигли. Това са леки синтетични косъмчета, които се поставят за истинските – косъм по косъм или цели снопчета. По този начин миглите се удължават и стават по-гъсти, следвайки вашата собствена естествена линия. Когато решите да си поставяте мигли, задължително самите мигли трябва да са почистени идеално, да няма никакви остатъци от грим спирала, фондютен или коректорите, като вреди на самото поставяне на миглите. По принцип, клиента си избира дължина, но и аз според формата на окото и самите естествени мигли се преценява дължината. Винаги варира от 7 мм до 14 мм, в зависимост дали искат клиентките да изглеждат по-естествени или да се виждат самите очи отдалеко. Хубаво е до вечерта да не се мокрят. Порядъка от 8 часа да не се мокрят, тъй като самото лепило има време за залепване около 8 часа. Дори спирала не трябва да се слагат върху самите мигли, тъй като може да паднат. Специалистите съветват, ако имате изкуствени мигли, да ги подсушавате след миене с леки хартияни салфетки, без да търкате силно клепачите. Не насочвайте сешоара право към лицето, тъй като силната топлина може да повлияе на лепилото за мигли. Ако наистина се налага да използвате спирала, то ползвайте единствено такава, предназначена за изкуствени мигли. И най-важното – забравете за мазните кремове. Кремове може да се слагат, но на самите очи не е хубаво, не е препоръчително, тъй като се свързва с лепилото и се разтваря. Самото лепило от мазината се разтваря. Препоръчително е да си купи специални продукти. Има за изкуствени мигли, вече на пазара ги продават. Всяка една парфюмерия, почти реновирана, има такива продукти. Но е хубаво и с мицеларна вода може също така, ако нямаме такива продукти. Естествените мигли имат си живот, така се нарича живот. Те си на периоди си растат и е хубаво, тъй като се накъсват, малко или много се накъсват, е хубаво да се почива. Поне веднъж в годината за един месец, два е хубаво да се почива, за да може самите мигли да се възстановят. Имат период на възстановяване, около месец и половина, два. Това е пълното израстване на новите мигли. Дори след махане има специални продукти за махане. Не трябва клиентката сама да си отдърпва миглите, защото си причиняват оскубване на естествени мигли и много трудно се възстановяват, повече от 3 месеца. Как става самото примахане? Има се ремувър, който се поставя на изкуствените мигли и разтваря лепилото и по този начин не се засяга естествената мигла. Ако се чудите дали са вредни изкуствените мигли, то е добре да знаете, че те са минали през редица тестове, проби и дълги периоди на употреба, преди да излязат на пазара. Но ако се опитвате да си ги поставяте сами у дома или ползвате лепило с неизвестен произход, можете трайно да навредите на вашите собствени мигли и на клепачите си. Така че заложете на професионалистите в бранша.